Господи, слава Богу, живето Ти, ето сега да ме спокоя кръси мир, лекта ми се дига в ръце, за да тук, но ние знаем, че ти си мощни на сила, да го пушиш бъбреците, да ги оживиш. Амин. И затова молим, тъй като лекарите казват, че бъбреците да работят, да възкресиш бъбреците на Красимир. Амин. Алилуя. Изискваме в името на Господ Исус Христос, сърцата Божи Дух, възкресение бъбреците на Красимир. Амин. Господи, да чуем радостни вести и да се спаси. Той е вярващ наш брат. Той прие мирния договор, в сърце го преизповядал пред Тебе. И пред мама свидетели, че вярвам в Теб, вярвам в Твоето свърхъстествено раждане, вярвам, че ще бъде участие да учети разбърнато на кръста за Неговите и за моите грехове, че си възкръснал от мъртвите. Господи, ние Те молим, поред вярата Му да го възкресиш и Него, Господи. Амин. Алилуя. Лекарите вдигат ръце и казват, да тук сме, но ние знаем, че Ти възкресяваш мъртви и според откровението, което беше ми дал, който от сърце приеме мирния договор, ще бъде изцелен от всяка болест и рака. Да, Господи. Раковите клетки да умрат в Твоето име и да изчезнат от тялото на Красимир. В името на Исус напускайте болестни и зли духове. В името на нашия Небесен Отец напуснете духа, душата и тялото на Красимир. Нямате повече власт над Него. Неговата душа, Неговия дух, Неговото тяло са собственост на Господ Исус Христос. Амин. Той ги откупи от Тебе, дявола, напускай тялото Му. Отиви там, където Бог те обрел място и не се връщай. И не обреждай друга душа. В името на Исус изискваме пълно божествено изцеление на Красимир. Пълно божествено изцеление на Красимир за прослава на живия, възкръснал наш Господ Исус Христос. Амин. Амин. Първо една вятърна мелница, но перката се движи много слабо. И второ един виолончелист. Виолончелото е най-голямата цигулка, свири. Това е. Къде са се видели, къде и чувам. Но ви е залет капаната ви тезна. Новия завет, капалната витеза, ето ще там и Господ даде клиента. Повярвам го, от 38 години, от 38 години човекът е бил парализиран. Капалната витеза, Господ му казва, искаш ли да оздравееш? Искам да си давам човек. И ти искаш да си нямаш такъв човек, уролог, някой, който да ти изцели. Обаче той казва, стани и ходи. И това нещо сега го приеми, че се отнася върху теб. Приеми това, което ще говорим, че е вече действие ти и вкуси вече оня ден, но сега повярвай го и после Исус го срещна в храма и му каза, ето ти оздравя, не дей греши вече, за да не те полети нещо по-лошо. И сега има проповедници и ще срещнеш такива, които казват, дали, че Бог ти праща изпитания, че тия болести са, за да не изпита Господ. А Господ казва, не дей греши вече. Защо вече? Значи, защото е грешил и вече трябва да спре. И то се отнася и за теб. Спирай да грешиш. А тая ветърна мелница, не знам какво може да удържава, сега... Ще има задвижване сигурно на процеса. Е, житото е Божието Слово, да почне да мели Божието Слово. Да. Ако има жито, да почне да го мели. Божието Слово е житото.
А, мелницата да е. Да мели. Да мели житото, да. Ами трябва да си четеш, въпреки проблемите, трябва да четеш от Новия Завет. Четеш една, две, три глави или съпругата ти да ти чете. И това, самото слово, то действа и чисто. Действа и чисто. А виолончелиста е да хвали Бога? Еми дай Боже, а и да, да прославиш Бога, да, да пееш по някакъв начин, да пееш, да не знам дали свириш на някакъв инструмент, не те знам, но и на инструмент, ако можеш да свириш нещо. Но аз ми минава такава мисъл. Имаш ли дома дискове на тия групи сатанинства? А съпругата сигурно знае. Слушате ли ги? Господ иска такава музика. Как се казва тази музика? Класическа. Класическа музика. Класическа. Оня ден някой каза, говорихме за кой беше? Да. Вивалди. Да. Вивалди. Чудесна музика. Християни. Нали? Ама той е свещеник Вивалди. И за него ми казаха, че някой ми каза, че чел там, че както служи, и му дойде някаква мелодия и той влиза в алтара и почва да записва мелодията и затова владиката го уволнил. Но музиката му е приятна. Слушаш нещо приятно, нещо. Тая рок музика трябва да изхвърлите от дома си. Разберете ме, че докарва проклятие на... И това е масово явление. Нали, вчера бехме в Дупница. Хората си мисли и си играят с огъра. Тия хора, Black Sabbath, други не знам кои, прославят Сатана. И прославянето на Сатана се пуска на дискове в домовете на християните. И шамарите идват веднага. Веднага. Очистете домовете си. Чета демони, Дерек Принс и Гон. И той казва. Прочетах тия, мислех сега да ви го прочета, да ви го донеса. Огледах се и видях, че целият ми дом е пълен с мерзости. Мерзости. И започнах да изсвърлям. Вън, вън, вън изсвърлям. Поне той се е родил в Индия, оттам е до него, от Китай, от Африка, от Штатите. Мерзости. До нас са най-различни, нали, сувенири. А тия сувенири ми са свърнали с дяволите и с бесовете. Пълно ми беше къща, вика, с мерзости. И той като прочита там, ние може да го прочетеме, нали, Второзаконие 7.26 или 26 май беше, и не внася никаква мерзост в дома си, за да не станеш, да не попаднеш под проклятието, защото тая мерзост пред Бога те прави мерзост и самият ти и целият ти дом, за да не попаднеш по същото проклятие, като тая мерзост. Не внасяйте мерзости в домовете. Очистете домовете. Съжалявам, че трябва да ти го кажа. Спомняш ли си на вратата? Динка, какво стана, след като идвахме у вас? Ти се съгласи две чанти с книги да ги свърлим и на вратата ние излизвайте. Не, оставете ги тук. И какво стана с сина ти? Умре. Разберете го това. Когато стани, кажи верно ли. На вратата. Те питат. Да, да. На вратата, помниш ли, че ти каза, оставете книги? Дискови, и какво стана сина ти? Замина. Ма не, вие си мислите, това са играчки. Отваряме вътре християнски книги. Ами, абе, Исусе, абе, ти какво си въобразяваш? И тук ми е подарила така книга една сестра. Една сестра и вчера идва Димчо, нали, да ме вземе да ходим от Великвия до Дупница. Отваря тази книга на един германски такъв пастир и подигравки вътре с Господ Исус Христос. Ма той вика, сега се е покаял и е много известен пастир. Ма не може тая хула против Бога да ми стои вкъщи и ми го подарява на мен. Да видиш, вика, как един такъв, който е
ходил в Индия, па после бил гуру, па такъв, па не знам, па станал пастир. Не може Богу хулна книга в домовете и свърлете от четете, ако искате да сте живи и здрави. Бих желал да дойде да свидетел съм, че Бог ме е изцелил. Амин. Амин. Тук при вас. Амин. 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 Попадиха ми се сега преди малко по телефона. Гергин, за който се молим, викам, Гергин, моля ти се, не имам време. Казвай, ама не, ама аз искам да свидетелствам. Добре, бе, що ме за свидетелствам. Молили сме се в събота и то е много по-добре. Днеска, нали, не може да дойде, но е много по-добре. Обажда се една сестра, Галина, аз не мога сета. Галина, коя е Галина, бе там с детето, дето това сетих. Пълничка. Пълничка, да. И благодаря ви за молитвите. Много бехме оплашени. Нали, малко се връщам каква е била историята. Лекарите казват, детето ще се роди и се намаля, махте това дете. Обаче мъжа ви казва, каквото и да се роди, каквото и да е, няма да махаме детето. Ама как ще го гледате точно? Няма да стане това дете, ще се роди, каквото и ще да е. Значи някой път трябва човек да застане. Детето се ражда живо и здраво. Сега му бият там някакви инжекции и тя пак е оплашена. И два там на Будина, свидетелства, плаше и се радва. И казва, моля ви се да бъде опазено от тия инжекции, какви са. И сега се обажда детето. Е, живо и здраво, всичко мина, живи и здрави. Слава. Но имаме, вика, една сестра, която Ива се казва, която е 6-я месец. И те не са имали дълго време деца и докторите ги нападат да махна детето. И сега разбрали съня на тая сестра в Дуплин. Да. Казва, вижда на гарата, само че съм идва един влак. Натъпкан с деца и отгоре по два, пълно с деца, минава и да минава. И разсъждавайте вие. Това са деца, които са щели да дойдат в България, но си заминават. Защо? Защото махай го, ще се роди с... Ето, как се роди? Здраво, право на тая на Галина. Здраво, право се ражда детето, и тия дечица, които трябва да се родат, така си мисля за този влак. Но може и да означава, че много деца ще се родат. Дай Боже да са живи и здрави за тия майки, дето нали, плачат, искат да имат дечица. Господ отваря отробите. Но пак трябва да бъдат родителите. Абе, какво да ти кажа, ето ги той сега Красимир. Лекарите му казват, ние сме до тук. Ние сме до тук. И аз му казвам, веди, но орлок може да е, камък може да е. Но молиме се, Господ да се прослави, да заработи, бъбреците да заработят. Амин. И ние сме свидетели на такива. Такива, точно такива случаи, като случая на майката на Панталей. Майката на Панталей, сестра Ганка е в болницата и те се обаждат и му казват, майка ти, ти отива. И ние се молиме за майка Панчо, тя е в болница. И тя изведнъж вижда видение. Трябваше да му кажем, защото него, като него е случай, бъбреците не работят. И тя вижда една ръка, че й подава един червен плод. В съзнание но го вижда това и чува. Изяш това и ще бъдеш здрав. И аз го взимам в устата си и почвам да дъща. Почвам да дъща и се обаждам и викам сестрата, трябва да стана, защото трябва да отида до туалета. Става и бъбреците работят. И когато я изписват докторите, това са нейни думи,
Когато изписват, те и казват, докторите, като изписват, за нас ти възкръсна. За нас ти си човек, който е възкръснал. Защото са възкръснали бъбрици. И след това дълго време сестра Ганка живя, ходи до Париж на гости на Лион. И така. Панчо, къде сте инако? 14? 15. А, 15. Да. Но ви моля в личните ви молитви, а и сега пак ще се молим за Красимир. Диагнозата е рак на лимфите. За Бога нема неизцелими боли. Някои слезли от Юдея учеха братята, ако се не обрежете по обряда Мойсеев, не можете се спаси. И когато произлезе разногласие и немалка препира между Павла и Варнава от една страна и тях от друга, отредиха Павла и Варнава и някои други от тях да възлязат по този въпрос при апостолите и презвитерите в Йерусалим. Те проче, изпроводени от църквата, минаваха през Финикия и Самария, като разказваха за обръщането на езичниците и произвеждаха голяма радост от всички братя. И като пристигнаха в Йерусалим, бидоха приети от църквата, от апостолите и презвитерите и разказаха всичко, що Бог бе сторил с тях и как отвори врата на вярата за езичници. Тогава станаха някои от фарисейската ерес, които бяха повярвали и казваха, че те езичниците трябва да се образват и да им се заповяда да пазят закона Мойсеев. Апостолите и презвитерите се събраха, за да разгледат този въпрос. След дълго съвместно разискване стана Петър и им рече, мъже, братя, вие знаете, че Бог от първите дни избра измежду вас мене, то от моите уста да чуят езичниците евангелското слово и да повярват. И сърцеведецът Бог им засвидетелствува, като им даде Дух Свети, както и нам. И не направи никаква разлика между нас и тях, като очисти с вяра сърцата им. Сега прочее, защо изкушавате Бога, като възлагате на врата на езичниците иго, което нито вашите бащи, нито ние, нито нашите бащи, нито ние можахме да понесем. Ала ние вярваме, че с благодата на Господа Исуса Христа ще се спасим, както и те. Тогава цялото множество млъкна и слушаха Варнава и Павла, които разказаха какви лидви и чудеса стори Бог чрез тях между езичните. А след като млъкнаха, те заговори и Яков и рече, мъже, братя, чуйте ме. Симон обясни как Бог изпърво посети езичниците да си избере от тях народ за свое име. И с това са съгласни и думите на пророците, както е писано. След това ще се обърна и ще възстановя падналата Давидова скиния, и каквото е разрушено в нея, ще възстановя и ще я изправя. За да подирят Господа останалите човеци и всички народи, които са назовани с моето име, казва Господ, който върши всичко това. Познати са Богу от века всичките му чудеса. Затова съм на мнение да се не правят мъчноти на ония от езичниците, които се обръщат към Бога. То да им се пише да се въздържат от осквернени и дължертвени храни, от блудство, от давнина и кръв, и да не правят на други онова, което не е там угодно. Защото законът Мойсеев от стари времена във всеки град си има човеци, които го проповядват в синагогите, дето се чете всяка събота. Тогава апостолите и презвитерите цялата църква намериха за добре
да изберат измежду си Юда, наречен Варсава и Сила, предни мъже между братите, и да ги пратят в Антиохия заедно с Павла и Варнава. Като по тях им написаха следното: от апостолите, презвитерите и братята, поздрав до братята от езичните в Антиохия, Сирия и Киликия. Понеже чухме, че някои излезли от нас, са ви смутили с речите си и размирили душите ви, като говорили да се образвате и пазите закона, как вото не сме им поръчали, ние като се събрахме единодушно, намерихме за добре да изберем мъже и да ги пратим при вас заедно с нашите обични Варнава и Павла. Човеци, които изложиха на опасност живота си за името на Господа нашего Исуса Христа, и тъй ние пратихме Юда и Сила, които и устно да ви обяснят същото, защото угодно бе на Святаго Духа и нам да ви не възлагаме вече никакво бреме, освен тия нужни неща: да се въздържате от идолски жертви, от кръв, от удавнина и от блудство, и да не правите на други онова, което не е вам угодно. Като се пазите от това, добре ще сторите, здравейте. И те изпратените пристигнаха в Антиохия и като събраха народа, връчиха писмото. А вярващите, като го прочетоха, зарадваха се заради утешение. Юда пък и Сила, видейки и сами пророци, с дълга реч увещаваха братята и ги утвърдиха. След като прекараха там някое време, братята ги отпуснаха с миром при апостол. Но Сила намери за добре да остане там, а Юда се върна в Йерусалим. Павел и Варнава пък живееха в Антиохия, като получаваха и благовестяха заедно с мнозина други Словото Господне. След няколко дни Павел каза на Варнава: да идем пак по всички градове, дето проповядвахме Словото Господне, да навидим нашите братя как са. Варнава изказа мнение да вземат със себе си Йоанна, наричан Марко, но Павел не чете за достойно да вземат със себе си Оногова, който се бе отделил от тях в Памфилия и не бе отишъл с тях по работата, за която бяха пратени. От това се породи разпра, тъй че те се разделиха един от други и Варнава взе Марка, отплува за Кипър, а Павел се избра Сила и тръгна, предаден на Божията благодат от братя, и минаваше при Сирия и Киликия и утвърждаваше църквите. Амин! Амин! Това е първият апостолски събор. Събор, в който трябва да се вземат решения. Тия решения се отнасят за днешните християни. И ние сме свидетели как има учители, които казват: няма да се спасиш, ако не се кръстиш в течаща вода, ако не се кръстиш в пълно потапяне, ако не направиш това, ако не направиш онова. А тук вижте колко са нещата, които се изискват от нас, християните, които сме от езическите народи. И днес има хора, които искат и проповядват, че без падането на събота няма да влезете в Небесното царство, без пазането на Мойсеевия закон и постановленията не може да влезе в Небесното царство. И ние сме пък свидетели на евреи, които си пазат, нали, тия техни наредби и постановления, но като дойдоха в нашето събрание, казват: огромна разлика от нашите събрания и от вашите събрания. Ние се събираме в синагогата да се учим кога, какво трябва да се яде, как трябва да бъде ядено, разделено, как не знам какво си. А вие
се събирате, за да се свържете с живия Бог. И ние усетихме разлика на Божина ливада и двака. И ударението, нали, при тех е, че трябва това да се спази, онова да се спази, тоя празник, оня празник, и само се занимаваме с празници, и само се занимаваме с церемонии, обради, готвени, разни работи и така нататък. Но това, което апостол Петър казва, Бог не прави разлика между евреи и езичници, и какво стана, как ги спасява, като очисти сърцата им с вяра. С вяра. Ние говорим за вяра, говорим, има дърба вяра, има вяра, има вяра, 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 вяра. И когато дойде изпитанието, тогава се вижда дали вярваме. Дали вярваме? Ето сега ние ще се молим и за брат Мирослав. Нали? Той нощи късно ми се обади и казва, че днеска трябва да влезе в болница. Красимир също каза, че днеска ще влезе в болница, но заговарвали за утре. За утре. Ние не можем да кажем, нали, и той ме пита по телефона, и Красимир от Германия ме пита какво да прави. Не мога, аз не съм доктор. Аз не разбирам нищо от медицина. Панчо е с претенции, че той знае и разбира от медицина. Аз нищо не разбирам. Не мога да кажа, влиза в болница. Не мога да кажа, не влиза в болница. Това решавате вие. Дали да влезете, дали да не влезете. Според вярата ви. Според вярата ви. Ние, Мирослав видя. Той дойде тук с жена си. Жена ми имаше бучки на гърдата. Нали? Е, тук се мои. И на другия ден бучките ги няма. Да, слава. И тя ще отиде без бучки на гърдата. Той получи по-добре, чувства се по-добре. Но човекът сега решил утре да влиза в болница. Какво да правим? Ама ще се молим за него. Господ да му даде вяра. Господ да го защити. Освен това, нали, искам да кажа и това, че той се е молил и е хвърлял там жребия, направил на едно лище празно, на едно да. Мачка ги хвърляли и взима едно от тия личета, като си казва, Господи, ако взема празното, не трябва да влезе в болница. Ако взема да, трябва да влезе в болница. И взима празно. Но казва, айде още един път да потвърди и пак взима правда. И аз не знам на кой крак му е проблема, но като се обади там от Германия, аз се моля за него, Господи, да му пробият ли кръка, трябва да му пробият коста и оттам да вземат отвътре, защото отвътре на коста има някаква течност, да вземат биопсия, да видят какво е. Да му пробиват ли крака и сънувам сън. Сънувам, че идва брат Борис Игнатов, той е починал, а това означава мъртъв човек. Като сънува, че някой е починал, този човек е духовно мъртъв. Идва при мен и казва, трябва да ти бием една инжекция, къде е на десния крак. И аз си поспретах крака, викам, мисля, че тук на бедрото. И той идва с една бор машина, с една боргия 10 мм. Къде е с тази боргия? А трябва да ти пробием и вика тук да вземем биопсия. И аз му казвам, макай се от тук с тази бор машина и той ще отиде. Какво означава това? Че не трябва. Но той, викам, за теб се отнасяме, брат. За тебе ние се молим, аз не знаех, че е на десния крак. Да. На десния крак, да. Ми си казвам. За да разбереш какво трябва да правиш. И сега той влиза утре в болница, за да му вземат биопсия. А ние ще се молим, както и за Красимир. Той беше много зле преди два дена. Дойде у нас. Ма си извинил, ама болки по цялото тяло. Помолихме се, той му светнаха очите. Промени се, обаче това нещо си е останало, някакъв лимфом някой, пречи на бъбреците там. И лекарите му казват, няма да мине по никакъв начин без химиотерапия.
Да. Лъчите. Без химиотерапия. Без химиотерапия. Аз знам един човек, който имаше рак на аортата, Стефчо, от Баптистската църква и му казаха, че не може да бъде опериран. На аортата няма как да го опериран. И той ходеше на химиотерапия. Но той направи подричане по мирния договор от сърце. Изплака, с баща му беха с двамата. Молихме се, Стефан се оправи, но продължи да сходи. Сега работи в библейско дружество. Библейско дружество, от него получавахме Библия. Тия с жълтото отстрани са от там. Жълтото, само че с намаление, 20% намаление. Но един ден пристигна заедно с там председател и екипа началника на библейско дружество. На вратата идват при мен и той: а, ама това ти ли си? Ами аз съм. Ами аз не знам кой е това Петър Велев, аз има по 20 библии, по 10 библии, какъв е това Петър Велев, и му забрани да ни прави отстъпка. И като ни забрани да ни прави отстъпка, го смениха с друг директор. И новия директор на библейско дружество не ни прави това отстъпка. На него му е наредено, на Петър Велев няма да правите отстъпка. На мене ли правите отстъпка? А Бог не види ли? А той не вижда ли какво правят? И после ще пита това, ама какво, ние нищо не сме направили. Дръжте си ги библиите. Ние си купуваме вече от православната църква, от книжарниците. Дом на същата цена. И така. Ние ще се молим за тия майки, които са притеснени по цяла България. Затова, нали, че ги притискат, махни детето, има аномалия, 100% сигурно, че няма да забременееш, като Елия. Какво стана Елия забравене? 100%. Ето го Теодор и до между нас. 100%. Но и от друго нещо, да се молиме, защото тези деца може да са деца, които Бог иска да се родат, а те не са се родили. Това са децата от абортите, които Бог иска да се родат, но не са дошли на този свят и са заминали транзит пред земята. Да се молиме Господ да ги благослови и помилва. И така. Може ли да кажа нещо? Да кажа колко бройки? Всеки ден в България се правят по 70 аборти. Това е официална информация. Тото говорихме с брат Иво и той вика, не знам колко са, но са доста. 70 аборта на ден. 70 деца не идват на тази земя. А само в България. Аз за света не знам. И да се молим за тия майки и за тия дечица да се раждат живи и здрави. И така, ония, които налагат разни учения, това трябва да правиш, това трябва да правиш, ако не говориш език, не можеш да влезеш в небето, защото там се говорили на други езици. Какво правят? Налагат на братовете на учениците иго, което нито техните бащи, нито те са можели да носят. Те са можели да носят. Не могат да опазят събота. Нека ме чуят адвентисти. Ние трябва да пазим събота. Защо? Защото пише в Мойсеевия закон. Ако синът или дъщеря ти, или слугата ти, или който и да е в твоя дом, наруши събота, да трябва да го изведеш на края на града и да го убиеш с камъни. Кой адвентист си убил сина? Ама не, то това не е така. Е, как е? Как е? Това е закона. При закона няма милост. Няма милост.
Но грешката на нас е, че ние не почиваме. А Бог иска, Иисус каза, съботата е дадена за човека, а не човека за съботата. Да стане роб на събота. И те точно това искат да положат бреме на хората. Но какво е важно да правим? Да се въздържат от осквернени идоложертвени храни. Днес няма такива осквернени идоложертвени храни, защото са се принасяли жертви на мъртви богове. Зевс, Ермес, знаете, ние минахме вече, че жреците се донесоха телци и венци да пренесат на апостол Павел и Варнава, като ги читаха за богове. И те си раздраха дрехите, нали, какво правите това, не правете това, това са и така. Но, за съжаление, аз съм свидетел на наши мили сънародници, братя, вярващи, като отидоха в Гърция, е имало празник на тоя на виното, какъв беше? Диониси. И там, в Комотини, е имало някакъв празник и моите колеги, християни, са отили, са участвали в тия празници, защото са раздавали безплатно храна, безплатно вино и са си хъпнали и пинали. Даже един от тях ми казаше, те са наредени на опашка, нали, и дават нещо, мезе там, кебапче ли, коли, един сандвич. И аз викам, минах три пъти на опашка. Бай Ган ме минал три пъти на опашката и си е замал от винцето и пие в името на тоя нечисти Бог. Разбирате ли? И си мисли, че това не е нищо. Това са осквернени ястия, които се пренасят на тия мъртви богове. И тук ние можем да изпаднем в тази фарисейска дерет, да говорим, че ние не можем да участваме в никаква, как се казва това? Курбан. Курбан. В никакъв курбан. Какво значи курбан? Обречено на Бога. Ама не обречено на Зевс, на Венера, нали? На Атина, нали? Тя да извиняват гърците, ама ние сме по-вярващи от вас. Защо вашия град се казва Атина? Коя е Атина? Коя е Атина? Но, ако нещо си обрекал на Бога, трябва да го изпълниш. Иисус обвинява фарисеите и казват, обреченото, което нали, те обричат да дават в църквата, това, което баща ти и майка ти може да се ползват, и ти казваш, това е оброк, обречено на Бога, това е корван. И така лишаваш родителите си от това, което може да се ползва. Първо работата ти е да се погрижиш за баща ти и майка ти и тогава да даваш корбан там в храма. И тия корбани не са езически. Заблуждавате се. Това не е езичество. Езичество е когато е върху някакво езическо вярване. Има ли в България неща, които са езически? Има. Има много неща, които се считат за християнски, но не са християнски. Кукерите, мартениците. Кукерите, мартениците. Какво представляват кукерите? Езическо вярване. Какво представляват нестинарите? Езическо. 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 Какво представляват, извинявайте, мартениците? Езическо. Езическо. Ама не, това е национално, ние само българи, не е верно, не е само българи, румънци и там другите. Около Румъния народи също го правят, мисля, че и македонци, албанци и стия. И какво е това? Баба Марта. Коя е тази баба Марта? Езичество е елхата. Извинявайте, но всички християни си правим елхи и я. Какво е тази елхата?
Ама това вика е Рождество Христово, нали? Идва, и кой идва? Идва дядо Мраз. Кой е то дядо Мраз? Дядо Мраз идва от Лапландия, нали? От северна област, в Финландия, една област има Лапландия. Дядо Мраз това е личето. И после, не дядо Мраз, ама това е дело Колено. И наши брати и сестри, особено по-възраст, това си е за Рождество Христово, моля ти се, това не е езичество. Езичество е с тия лъхи. И отгоре на елхата една голяма петолъчка. Е, това кое? Нали знаете какво стана на Рождество Христово? Руското посолство направи една много красива, хубава елха на площада пред Света Неделя. Обаче я събориха. И отгоре на елхата е една грамадна червена петолъчка. И от червената петолъчка се увива един червен плат по цялата елха. Обаче некои станал през нощта, отишъл и махнал петолъчка. И руското посолство протестира. И стана скандал на Нова година. Нещо имаше разправи. Как смеят да се подиграват с подаръка, нали, с петолъчката. Не знам кой я е махнал, не съм аз. Но мога да му кажа браво. Не може червена петолъчка. Коя е тази петолъчка? На Иштар. Е, това е езичество. На Иштар звездата. Така ли е звездата, която се е явила на мадреците? Петолъчка. Многолъчна. И тия неща се изобачават и ние трябва от тия неща да се пазиме, защото те ни донасят проклети. Те ни носят проклети. И така, огледайте домовете си. А това се отнася и за мен неща. И се оказа, казва този пастир Терек Прин, че дома ми е пълен със мерзости, вика. Пълне ми е нова смерзост. И като започна да изсвърлям. И ние си носиме, нали и аз съм си носил една, от мексиканска такава шапка с някакви такива звездички по нея. Но искам да ви кажа, че в Чито, като пътувахме на летището, продаваха сувенири. И питаме нашия, дето пътувахме с него, там един. Впрочем, той беше един чех. Абе, какво е това тук? Тия черепи, какво? Не бе, това са скалпели, вика на индианци. Скалпел. И това си го взимаш, вика, за спомен в България. Отрана кожата на някакъв индианец и съхнала и ти го дават като подарък и като... Какво е това? Ма как това, че го носиш във къща си, бе? Ама само в Кито се продава. Никъде го няма това нещо. Такова нещо няма никъде. Некъде може да продават черепи, кости, некъде да си вземеш черепи или кости. И така, бягайте от това идоло жертвено. Но, корбан, пример. Мен ме поканиха на корбан. Марчаево. Поканиха ме на корбан в Марчаево. И веднага братят сестри от Бачи Кюрю. Какво? Корбан? Това са езически работи. Това не е. Къде ще ходиш? И към аз ще отида да видя какво е това езически. Отиваме ние в Марчаево, брат Петър направил една дълга маса в двора, поканил цялото село. Наистина е заклавена овца, сготвила е, наредила ядрето там и да става пред трапезата и казва. Искам да ви кажа защо съм ви събрал. На този ден, 2 май,
седех на фронта под едно дърво и чух Божия глас. Петре, ставай и бягай. И аз скочих, побегнах, почнаха да се смеят там войниците. То, какво му стана, откачили, абе бягайте! Избягах сега на достатъчно разстояние, на същото место пада един снаряд, всички войници до един избит. За това съм ви поканил, че на този ден Господ, Бог ми проговори и ми каза: Петър, бягай. Да знаете, че има Бог, да знаете, че Господ ми е проговорил. Но искам да ви кажа да знаете защо ми е проговорил. Защото моята съпруга денем и нощем се е молила и е плакала и викала: Господи, моля ти се, ние сме много бедни хора. Върни мъжа ми жив и здрав, да може да си отгледаме децата. Върни го жив и здрав. И ето Бог отговорил на молитвите на съпругата. Корван. Можеш ли да отидеш на такъв хор? Но можеш, разбираш. Това не е идол жертвен. Какво му е идола на това, на този корван? Но, ако си мислите, че ще заколите една овца, за да ви се простат греховете, няма да стане. След жертвата на Господ Исус Христос на Голгота, никаква кръв на юнци, на кози и други животни не може да ни очисти. Не може, защото ние знаеме коя кръв очиства. И когато взимаме Господна вечера, аз продължавам да говоря, че ние взимаме кръвта на Исус. Ние взимаме кръвта на Исус. Ама, как е възможно? Възможно е. Възможно е. И в събота дойде една сестра от Варна и каза по време на една Господна трапеза, когато пастира говори, че това са символи, че това не е кръв, когато вземах кръвта, аз усетих невинова кръв в устата. Усетих в устата ми кръв. И Господ не го прави, защото не може. Същото е и с хляба. Как става? Не знам. Приемам го с вяра. Приемам го с вяра, че това е тялото на Господ Исус, защото Той не може да лъже. Не може Исус да лъже. Ако не ядете тялото ми, нямате дел с мен. Как може да се приеме такова учение? Би може, приемам го, ето аз го приемам. И така идоложертвенето може да бъде, нали, ние да си направим идол. Кой идол? Детето, мъжа, жената. Всичко, което е поставено над Бога, е идол. Всичко, което отстранява човека, изолира човека от Бога, става идол. Идола те е изолира от Бога и задачата на идолата е да те отклони да гледаш в другата посока. Не към Бога да гледаш, а на друга посока. И вие знаете, нали, има такива песни, стари градски песни, да. Пеят. Ти си ми Бога, ти си ми царя. Да. На съпругата си пее песен, че тя жена му или любимата му е и царя, и Бога. И това вече става идол. Такава жена става идол. И обратно. Мъжът може да стане идол. И той да бъде. И така. Любовта, обичта под любовта, обичта към Бог. Бог на първо место. След това родители, деца, зечове, тъщи, баби и така нататък. Всеко нещо може да не стане идол, може да не стане идол и църквата. Господ може да каже: напускай това събрание. Напускай тази църква. Ако ти не можеш да я напуснеш и не искаш да послушаш Господ, църквата ти е станала идол. Ти мислиш, че там, чрез нея, някой пастир може да ти е станал идол, някой велик
проповедник или велик чудотворец, своята деца на Сидо, да си мислиш, че ето той и го поставяш по-високо от Бога. А на Бога е угодно и на Святия Дух е угодно нищо друго да не ви поставяме като задължение, което да прави да пазите, е това. Второто нещо е блудството. Блудството не се счита за грях вече. Нали? Живеене на, как се казва, домашни... Семейни начала. Семейни начала. Не се кръщава. Не се венчава. Да, ние ще се помолим за това детенце Александър, на брат Янко, внучето. Но аз го питам, Янко, синът ти венчан ли е? Не. Подписан ли е? Не. Това дете болно от аутизъм. Кръстено ли е детето? Не. Разберете го. Тия деца са отстранени. Тия дечица са лишени от Божието благословение. Исус казва: не пречете на децата да дойдат при мене. Кой прече на децата да дойдат при Бога? Ама всички, които са против кръщаването на деца. Пастири, учители, професори, философи, доктори по богословие пречат на децата да дойдат при Бога. Пречат. И тия деца, ако си отидат от този свят некръстени, са отстранени от Бога. Ние не знаем каква е трагедията на тия деца, които не са кръстени. И защо не искат да ги кръстат? Ами защото те трябва да са спасени. Не може да бъдат, те са спасени. До 7 години аз вярвам, че това, което църквата проповядва, детето е невинно. Те са по-спасени от мен. Вие вярвате ли, че едно дете на 3-4 години Бог ще го прати в ада, защото той е, не е послушал баща си или майката. Майката ще го накаже, и то не разбира. Ама кой ще поеме отговорността? Ами родителите. Родителите отговарят за възпитанието на детето. Те отговарят за постъпките му, докато стане пълнолетно. А ония, които са родени в блудство, има много страшни предупреждения в Исус Син Сирахов, там, нали, тя не е такава, не е такава каноническа книга, но предупреждават за тези, които са родени в блудство, че не могат да бъдат благословени така, както са благословени децата на порядъчните родители. И аз знам за такива хора, които пищат, не вярват, защо ми умре детето. Защо ми умре детето? Какъв Господ? Кога забременах ти? Ами, забременах и тогава се ожених. Еми, детето ти е забременал, ти си забременал пусто. И затова детето ти е на това дене. Много често това е причина. Това е причината. Ето има няколко деца, искат да се молим за тях и аз ги питам. Кръстено ли е? Не. Бащата, кръстен ли е? Не. Венчан ли сте? Не. Ама не може, не става, разберете го. Е, ама то е един ритуал. Нема ритуал. Не е ритуал. Не е ритуал. Защото един от тия бащи казва, трябва да имам 2000 лева, най-малко, за да кръста детето. За колко са 2000 лева? Какво ще правиш тези 2000? Ева да правиш сватба. Аз трябва да си покана приятелите, роднини, всички роднини. А за какво трябва да ги канеш? Отидеш в църквата, завеждаш детето, кръщавате го, благославяте го и събираш баща ти, майка ти, тъста и тъщата, и кръстника, и кръстницата, хапвате,
Повеселвате се и детето е благословено. Защо трябва да правиш сватби за едно кръщене? Моя първа братовчетка се разведе. Нейният мъж тръгна с нейна съученичка. И тя много се тормозеше, нали, от това, че той ни заверява. И разбрал вуйчо ми, казал: абе, нема да умираш сега, ти слабееш, прижалтееш, какво става с тебе? И той и поставя условието да се разведат, при условие, че къщата, която е купил вуйчо ми, я оставят на него. И той се отказва от бащинството на детето си. И тя се съгласява на всичко. И започнахме да ходим с нея на Бачкиро от време на време. Господ, щахме да се молиме и аз сънувам сън. Нещо, което сега веднага ще ми видя, това не е така, това не е по Божието дело. Линда ще се ожени за един разведен мъж. Ще й се роди син. Ти трябва да го кръстиш. И Линда сънува. Да, при Линда идва човек, който постъпва нов човек на работа. Тя работи с едно конструктивно бюро. Идва един инженер там, в техното конструктивно бюро, запознават се Иван. И той е разведен. А той е разведен, защото е женен за дъщеря на някакъв големец. Някакъв от високите етажи. И нема деца. И те казват, че нема деца, защото Иван е виновният. И се развежда. И харесва Лида, тя го харесва и той казва: ами, ти имаш едно дете, щом аз не мога да имам това дете. Но тя казва, той баща му се отрека от баб, аз ще го осинува. Ще се оженим, аз ще осинува това дете. И ще си имаме дете. Осиновявам. И тогава Лида сънува сън. Ожени се за него. Ще ви се роди момче, да го кръстите Виктор. И тя се жени, а тя ми казва тоя сън. И тя се жени за него, забървенява и ражда момче. Ражда момче. И вика, и аз съм тоя дет, трябва да го кръсти. Ама не, аз свещеник, аз съм кръстник само, да не помислите. Аз съм кръстник. И когато го кръщавахме това момче, на брати, сина му вече на сина им по-голем, и майката каза: само нашия Георги остана некръстен в този род. Вика: айде, Георги, влизай в котела. Самовай се, влизай. Ама сега ли? Сега, нема за какво се мутаме. Айде, Георги, го кръстихме. Това момче порасна и един ден отиваме на сватба, нали, отивам аз, поканихаме на сватба, венчавката е в Звезда неделя и там е едни двама мъже яки, такива плещи и пак и с опашки отзад, викам, тия са мутри сигурно тук. Те се обърнаха към мен. А, голем батко, добре дошъл. На мен викат братовчетите голем батко. Аз съм по-малък, ама така са ме кръстили, голем батко. Добре дошъл. Ето е Виктор, дойде против правилата на човече. Тя не трябваше да се жени, докато е жива, защото мъжът й е жив. Той не трябваше да се жени, докато неговата жена е жива.
обаче, какво казва Господ? Като каже Той, може ли? Може. Е разведен. Няма право да се жени. И Той казва, ако не се ожена, ще пропадна. Тотално ще пропадна. Няма да се ожена, ако над тебе Господ не ти даде някакво откровение и видение. Не искам никакви видения от никого, нито на моите видения няма да вярвам. И аз съм много сън, че отиваме на Бачкиро и там има едно момиче, ама аз го виждам в гръб. И то отива към Димчо и чувам глас. 81-ва година. И го питам, харесваш ли тук на Бачкиро някой момиче? Абе има там едно, ама той е, викам, много по-младо. Тя е момиче, па е много по-млада, тя не може да се съгласи да се ожени. Коя е? Е, она е, е там, Гери. И аз казвам на Норче, иди пита това момиче коя година е. И тя отида, пита го, коя година е? 81-ва. Викам, действай. Ама не ми е удобно, ме хорят ти удобно, бе ти каза, че на мен Господ, ако ми даде, отиваш. А тя сънува сън, че Димчо се дави в морето и тя се хвърля, паща го и го изважда на брега. И разбира, че Господ иска от нея да се спаси тая душа. И той може ли да те покана на кафе? Само за кафе ли ме търсиш? Е, не само за кафе. Еми, щом не е само за кафе, айде, идвай у нас. Отиват до тех, казва, че я харесва и тя казва, че го харесва. Айде да ви е честито. Жениха се, живеят си. Ето го закона. Закона забранява, нали? И Евангелието забранява той да се жени. По-добре ли беше да той да пропадне? Да не им налагаме друго бреме. По-добре ли беше да остане и тя да блудства и той да блудства или да се оженят, да си имат семейство, сега се обичат, пътуват си, радват се, помагат си и така нататък. И така питам аз дядо Антони, дядо Антони, не той Антони сега, а стария дядо Антони, че и сега има един дядо Антони, но той... Той е европейски. Той е европейски. Абе, дядо Антони, какви са тия решения на църквата? До 4 брака и 5 даже може с разрешение на владиката, на митрополита. А вика, по-добре ли е да блудстват? По-добре ли е? Или да се оженят, да си имат семейство? Има решение, нали, на не знам на кой събор, че е по-добре тия жени да въртат къщи, да отглеждат деца, отколко да ходят от къща на къща и да изкушават и съблазняват мъжете. И така, от блудство, да, пазете се. И тук от удавина и от кръв. Удавнина означава нещо, което се удавило във водата. Живот. Да, а другото е, че да не ядеме, това е писано, Стари Завет, месото с кръвта и да не ядеме и кръв. Но научаваме, че е имало българи, българските там, тия заводи, които произвеждат саламите, от Европа купуват кръв и слагат в саламите, за да бъдат по-розови, по-хубави. И ние ядем кръв. И тая кръв ни осквернява. Не еште салами. Ама тя се вари, тя, нали, тя може да се вари, ама дали... Ама Господ казва да не се яде кръв. И сега има спор по този въпрос между богословите. Демоните какво представляват?
едните богослови казват, че това са паднали ангели. Това са ангели паднали, които са на земята. Обаче други богослови казват, че не са ангели, а са духове на животни. И когато един човек яде кръв на праце, в него ще дойде такъв дух. И ще почне да грухти. Като гонат духа, дух почне да грухти. Като гонат от някакъв друг дух, той реве като лъв. Значи, не вярвам пак да е пил пак кръв от лъв. И има други пак, че тия духове били преди Адам, преди създаването на Адам и Ева. И те всички са тук. И те били тук на земята и сега като създали Адам и Ева и те търсят къде да се вселят. Но това са бесове, които са бесове на грях, дух на блудство, дух на гняв, дух на омраза. Всеки един от тия бесове си има някакъв характер от поведението на човека. От греха. И когато един ден отивам на село и моята лена сготвила кокошка, обаче Господ ми каза не ме да ядеш тази кокошка, защото кръвта е в нея. И аз казвам, Елю, тази кокошка ти ли я кла? Ами да, аз я закла. А потече ли кръв, като я отреза глава? Е, мъничко потече. Викам, дай ми тенджерата, вземах и на полището и там на... И сипах. А какво правиш? Не да ядеш това, това не ти трябва. Идва една сестра, баба Райна. Пешо, добре дошъл на село. Ние разготвихме една овца и ти носа малко корван от овцата. Е, корван. Обаче аз през нощта сънувам. Не яш от тая овца, защото тя е отдавена. И аз я питам, баба Райнова питам, те тая овца, дедо Мито ли я закла, какво стана? Ами нищо не значи. Овцата умрела ли беше или жива? Ами овцата, вика, е паднала в един вир там, в реката и се удавила. Ама Господ казва да... Ма как цела овца, как няма да ядеме? Ами това е ваш проблем. Това се е случило в моя живот. Не яш от това удавено. Не яш от тая кокошка, кръвта и в нея. А какво ядеме, ние знаем ли тия пилета? Като вземеш бурчета или такива и като почне да мие кръвта излиза от пилето. Какво ядеме? И така да не ядеме удавено, да не ядеме кръв. И още нещо. Исус казва да правиме на ония човеци това, което искат нас да се прави. А апостолите тук казват да не правиме на другите това, което не обичаме на нас да ни се прави. Това едното е положително, другото е отрицателно, но то е едно и също. То е един и същи закон, да не правиме на хората това, което не обичаме на нас да ни се прави. И това, ако направим, добре ще ни бъде. Това ще бъде угодно на Бога. Ако ние не правим на другите хора номера, които на нас не искаме да ни се правят. Това е решението на Първия апостолски събор и това решение е задължително и за нас. Защото това е решение не само на човеци, но явно тук пише и на Святия Дух.
и даде им, както и на нас. И затова не бива. В събота ви прочетах там едно откровение за един брат, забравих го. Вчера го забравих в Дупница. Нали? Ние сме се молили, брат Христо е предложил да се молим за християните в град София. Бог да ги благослови, но Бог отговорил на този брат. Не мога да ви благословя, защото сте много разделени и настроени едни срещу други. Не мога да ви благословя. Когато сме разделени и сме настроени против другите, това да прави Господ. Той си пази Словото. Ако от сърце не простите съгрешенията на човеците, и вашите съгрешения няма да бъдат простени. Сега това Красимир го питам. Абе, Краси, има ли човек, който да мразиш? Има ли човек, който да си бил и не си му се... Не си спомням. Ама трябва да си спомням. Направил ни е зло. Ние сме били прави. Ама ние си мислим, че сме. Защото при 90% от случаите, когато ние сме прави, ние сме дали повод на оня човек или да ни хули, или нещо да ни прави някакъв номер. Ние сме му дали повод. Ако се размислим. Но има и такива случаи, където нали, няма повод. Ама ние мислим, че няма повод. Например, проблема в работата на сестра Йоанна. Тя не е дала повод, ама други са дали повод. И са дали повод да се постъпи по този начин. Да бъдат човеците да постъпват по този начин. И тук сега, вие разбирате ли, че в този пример се дава библейски речник от тук. Тая глава, че апостол Яков е брат на Исус. Библейски речник се дава този пример. И тук пише. А след като млъкнаха Варнава и Павла, заговори Яков и рече: мъже, братя, чуйте ме. Симон обясни как Бог изпърво посети езичниците да си ги избере от тях народ за свое име. И по-натам, какво говори. След това, с това са съгласни думите на пророците, както е писано. След това ще се обърна и ще възстановя падналата Давидова скиния и каквото е разрушено, нея ще възстановя и ще я изправя. За да подират Господа останалите човеци и всички народи, които се назовават с моето име, казва Господ, който върши всичко това. Познати са Бога от века всичките му дела. Затова аз съм на мнение да се не правят мъчноти на уни от езичниците, които се обръщат към Бога, но да им се заповяда да се въздържат от осквернени идолски жертви, от блудство, от давнина и кръв и да не правят на други онова, що не което не е тяло угодно. Затова законът Моисеев по стари времена от всеки град си има човеци, които го проповядват синагогите, дето се чете всяка събота. Това е изказването на апостол Яков. И библейски речник казва, ето на този събор брата на Исус Христос Яков се изказва. Вие разбрахте ли, че тук е той е брат на Исус? Вижте ли, че е брат на Исус? И там се разписали професори, доценти, не знам какви на това речи. И петдесетните християни го четат, пастири казват. Да, ето, ние изследвахме библейски речник, пишеш, че Яков е брат на Исус Христос. И така, за съжаление, ние чуваме, нали, че други пастири,
председателя на 50-тия съюз се изказал също този ден в Пловдив, че тя ги е родила. И ще видите последствията. Ще види и той дали тя ги е родила. Защо не искат да го погледнат? Да погледнат това, което пише в Библия. Та беше другата Мария, защото така им е наредено. Ама това нареждане не знаят колко скъпо ще им струва. Не може, не може. Бог пази авторитета на Словото. И така апостолите отидаха, тръгнаха в Асия, това е Мала Азия, обиколиха градовете и като проповядваха и насърчаваха хората, езичниците, които беха повярвали и се радваха, че ги освобождават от това бреме да пазят законите, закона Моисеев, а да вярват, че по благодат ще бъдат спасени и чрез кръвта измити от греховете и освободени от робството на греха. И тук виждаме, че Павел е строг. Варнава, когато не го искаха апостолите, Варнава отиде при него и го заведе при апостолите, а сега той пак не иска Марко. И пак Варнава взема Марко. Така и с нас може да се случи, някой не иска да дойде с нас, не иска да прави нещо заедно с нас и ние не го харесваме. Ама трябва да постъпим като Варнава. Да постъпим както първият път с апостол Павел, така и сега с Марко. Такъв, който малко, вярата му е по-малка, силата му е по-малка, да бъдем милостиви, да го приемем, да го подкрепим. А Павел не считаше за достойно да вземе в себе си врагове, който се бе отделен от тях в Памфил и бе се върнал в Йерусалим, когато те ги избраха и ги претиха явно, че Святия Дух беше го избрал Марко да върви с тях. Нали знаете, в Антиохия се помолиха, отделете ми Павел и Сила за работата, която ги съм избрал и Марко тръгна с тях. И от историята, може би, е записано, че Марко отива в Египет. И така че Господ, като го няма, като поле за работа има винаги, и ако ме питат, нали, там сестрите, братите, останали са много малко в Дупница, но това, което ми хареса при тях малко хората, но като запеят, пеят на един глас и пеят със цяло гърло и се усеща такова помазание по време на хвалението. От тия песнарките. От песнарките песни. Имат си и такива написани, като брат Христо как ги е написал, от тия модерните, но те не ги пеят. Те си пеят от песнарките и като запяха, църквата гръмна. Малко хора, ама в един глад. И усещаш присъствието на святията. Усещаш помазанието по време на хвалението. И аз сравнявам нашето пеене с техното и ми казвам, трябва малко пеенето да го оправим. Не да репетираме. Трябва да порепетираме. Една сестра каза, че ще докара човек, който да... Да, какво да направи там хармониума, да го настрои. Акордира. Да. Да акордира. Да. И да се водим по хармониума, защото един пее напред, един назад и е така. И стоиме пред Бога. Ония, които не могат да следват хармониума, е добре да се въздържат и да се прибавят така. Като почне да пее църквата, те да се прибавят към църквата. А не да се изпърлят, да, о, техния глас да се чуе. Нали, те.
или пак изостава, ако изостават, пак да намалят тон. По-тихичко. И така Павел си избра сила и тръгна, предаден на Божията благодат и на братята. И тръгнаха този път към Сирия и Киликия. И утвърждаваха братята от църква на църква. Добре е да се посещава. Аз от вчера се усетих се много насърчен с тия хорица. Те си са по-простички, нямат много да философстват, но от сърце се молят, от сърце пеят, от сърце говорят, говорят истината. Питат това така ли е, това иначе ли е, можем ли това да направим, може си кръщаваме децата, може ли това, може. Трябва ли да се венчаваме? Трябва. Трябва. И така, ако имате въпроси, тя е доста голема глава, има къде да се спреме и да попитаме нещо, питайте. Ако няма въпроси, да преминаваме към... Или пък от някой, от друг характер въпроси, но тук тази глава е важна. Човек да Аврамо потомство, дайте да вярвате на Аврам. А вие сте не ерес, а Исус ги нарече от баща дявола. Защото искате да ме убиете. Еми те пазят закона. Като пазят закона, какво пазиха? Закона казва да не убиеш невинен човек и да не пожалиш грешник. Това е закона. Те какво направиха? Пожалиха Варава, а убиха Исус. Какво направиха? Ми нарушиха закон. Нарушиха закона. И те си сърдат. И сега врете си сърдат, че те толкова ги подсилват тия неща. Нали не е било точно така с Исус Христос? Народа не е викал. Еми не е викал, ама Исус каза, ако не се покаяте всички, като тя ще измрете. И един еврей, нали, Йосиф Лавий казва, не прочетете юдейската война. 1 500 000 души. По това време. 1 000 000 в Йерусалим се извити, 500 000 около Йерусалим. Загинаха. Защо? Защото не искаха да повярват. Не повярват. Ако не повярвате, ако не се покаяте, като тях ще загинат. И сега Господ говори, ако българите не се покаяте, ще видите как хоризонта ви гори. Ще гледате както в Амазон. Ще изтрева, ще очиста земята от това извъртено и нечестиво поколение. Поколение, което е нечестиво, ние нямаме представа. Аз ви казах миналия път, чета там във вестник, един вестник. 30 сбивания стават всека нощ в студентски град. Ама бой, ама се пребиват от бой. Полицията не може да се справи. На всеки 100 метра, на всеки 100 метра в студентски град има по 2 патрулки. Не една, две. На 100 метра. Има 150 заведения. И там шефа на 7-о РПУ казва, като се понапият малко, и почва да дига дюнотия. И охранителите на заведението ги свърнат на улица. И те са пияни. И сега от едно заведение свърнени, от другото заведение свърнени. И е достатъчно само да се сбутат малко, защото са пияни, да се сбутат и боя започва. И боя започва. Е това поколение кое? И това е каймака на България, студентите. Бъдещите управници на България. И всеки ден гърмат, всеки ден, в 10 часа почват да гърмат там с тия фойерверки и два блока срещу мене, там живеят шофьорите от градския транспорт. И те трябва да станат сутринта в 3:30, в 4,
тръгва на работа, а тия гърмат там до 11, гърмат, трещат и не ги интересуват. И се сърдат на това, какво беше дето по морето. Валери Симеонов. Валери Симеонов, че иска да се пази ред. Ами трябва да се пази тия. Диваци ли сме, какви сме. Бил нейте цял ден, до 10 часа и леги. И леги. И така, Господ каза, че ще има наказания. Ние предупреждаваме, ама не, вие проказвате негативни работи. Много поздрави. Красимир, молете се за това. Абе, човекът се обажда, че е бил много зле вчера. Се молихме и тая нощ спал спокойно и Бог ти си чезна. Имаме Бог и по жарнавшия тълп. Какво лага диско партия, какво е? Вика страхотни болки, не мога да се справя, не мога да се наведа и трябва да се обажда. Помолихме се и помолихме за една молитва, че там бъдем. Тая нощ спал спокойно, няма Бог ти чезна. Как ти чезна? Ами Господ ги остава. Слъжи е текст. Така, има ли въпрос? Брат Христос, ти си. А, ти си. Добре. Благодаря на Бога. Тръгвам с молитва, както ти ни каза, те ни каза ни от тебе, да ми полага да върха на пътите на краката в цел. И се спънах много лошо тук на пътя, защото пътя решите ми влезе в... на капаците, където отдолу е съжиците, така и нататък. Много лошо спънах, полезях, но не падна. Благодаря на Бога. Запазите Господ, ангелът е пананите. Да. Добре, брат Христо ти си. Книгите носят книги. Книгите, трите книги, пете книги. Е, трите книги. Добре. Добре. Ще ви че това до всички църкви в България. Да, всички, нали? Има, да. От друго има ли? Само право. Само право. Само право. Само право. Казвай, брат. Само право. В 8 и 9 стих апостол Петър повтаря това, което става в Деяния апостол 10 глава. И тук го обобщава и казва така. Сърцеведец в Бог и за свидетелство, като ми даде Дух Свети, както и нам. И не направи никаква разлика между нас и тях, като очисти с вера сърцата им. Сега тук им дава Дух Свети и с вяра очистват. Кръвта е на първо место, обаче тук казва, че с... Даже в този превод синодален пише с вярата. Интересно, членуване. Значи това е една вярата, едно кръщение. Да, значи подчертано. Но това са подробни, за да не се отклоняваме. И съответно, че там 10-та глава казва така, че докато още говореше апостол Петър, той свидетелстваше, че Исус Христос е Божия син и че той е Бог. И те трябва да повярват в него, за да се спасат. И тогава изведнъж, без да се кръстени вода, Светия Дух слезе и те почнаха да говорят езици. И след това апостолите казват, бе как така, Господ ти подели покаяние. И се, тук се, как те, погледнато се, като че се смесват нещата, обаче едно и също. Идва Духът Свети, покаяние идва и е тук очиства с вера сърцата им. Значи това всичко е едно. Едно. И това го разбирам, ако бъркам картета, коригираме нещо, защото... А ние верба, ето и тости. Чест с благодата на Господ Исус Христа ще се спасим, както и те. Ние и те. Тук не казва благодата, обаче верата влиза в благодата. И днес са няколко стиха ги... Благодата е не заслужена милост. И Господ даде тая незаслужена милост на родичките си, незаслужена милост на апостолите. И сега, ние си мислим, че тия хора, като са чули за Исус, и са повярвали. Обаче то не е така. Той човек е езичен. Ама той с целия си дом служеше Господу. Какво значи с целия си дом? Той се молеше Богу
Поправиш се милостини и постеш се. Този човек си е готов. Този човек си е готов. Трябва само да чуе, че чрез името на Исус му се прощава греховете. Така че тия хора не са били хванати от улицата, разбойници и те някакви, дойде апостол Павел, каза едно изречение от за Святия Дух и кръсти с и ги изпълна. Те са подготвени за кръщението от Святия. Те са повярвали. Да. Първо са повярвали. Нищо, че не са кръстени. Защото има хора, които точно това е фарисейската работа. Ако не е кръстена вода, не може да бъде кръстен Святия Дух. Може. Може. Или друго. По време на кръщението с вода се кръщава си Святия Дух. Некой път може така да стане. Друг път става обратно. Първо е кръстен във вода и после е кръстен духовно. Друг път е кръстен духовно път, а после като в дума на Корнели. Ето вода и заповяда да се кръстат, като този скопеца. Повярва и пол. Трябваше минат 10 години да се спасите, тогава да се кръста. Ето ми вода там. Може ли се? Ами може, разбира се. Може. И това спонтанно, ама той не е готов, ама той... Кога ще станеш готов? Кога ще станеш готов да приемеш водно кръщение? Нали? Там са учени в Дупница и аз им разказах за това как аз съм, нали, съм се молил на черковна, в църквата съм бил кръстен. Като им разказах, те се освежиха и казват, ами... Тогава да си кръстим и нашата земя и кръщавайте го. Mm-hmm. Кръщавайте ли ги слушат тия пастири. Трябва да станеш пълнолетен, за да се кръстиш. Къде пише това нещо? На коя Библия? Пише го в тези сите на БКП. Yeah. Да не се кръщават младежи и деца. Там го пише. И възрастни са. Там е записано. Да не се кръщават деца. Ама Библията не има такова нещо. А, ти си се заблудил, брат Петре, учи да се кръщава деца. Той е брат Христо, го знаете някой, Христо от младата. Ти си се заблудил. Към Христо аз не съм се заблудил, но ти си се заблудил. Ти защо не си кръщиш децата? Защо чакаш? Какво чакаш? Тия деца не са благословени. Защо лишавате децата от благословени? Защо пречите на Исус? И пречете на децата да дойдат при Исус. Какво каза Исус? Не им пречете. И сега този сън, който е сънувал тая сестра в Дупница, се покрива с това, което аз им казвам, че трябва да се кръщават децата. Какво значи? Вика тия деца заминават. Ами заминават, ако заминат ми кръстени, те не са благословени. Тия деца не са благословени. И ако единия казва апостол Павел, от вас е невярваш, те са нечисти. Ако един от родителите е невярваш и това дете се роди, това е нечисто. И какво трябва да стане? За да стане чисто. Ми трябва да се кръсти, за да се очисти, за да се освети. Ами да видим какво са писали тук сега. Наши братя, да видим какво е това послание към всички църкви и да разсъждаваме, нали? Както ето, апостолите пратиха едно послание, да видим и ние какво става в България. Откровение е дадено на 26.07.2019 година. Аз, вашият Бог, говоря това, което трябва да се каже на християните в България. Тази страна, която аз пазах повече от 70 години. Заради това, че тя чрез своите представители, църковното ръководство, лицето на един митрополит, който застана пред влака, който караше моя народ към газовите камери, и чрез държавното ръководство, което в лицето на зам-председателя на Народното събрание каза, няма да приемем решения за унищожаване на Божия народ. И чрез царя, който отиде лично при Хитлер и му каза, че България няма да прати народа си на смърт, плати със живота си за това.
Сега тази страна застана в бунт срещу мене, като чрез своето църковно и държавно ръководство събрани от папата на така наречената молитва за мир и представители на много религиозни групи, чрез мълчание се съгласи с изявлението на мюфтията, че Аллах е единственият Бог и Мохамед е неговият пророк. Казана от джамиите пред мюсюлманите, това е нормалната им молитва, изявление всеки ден, която показва тяхната вяра в един фалшив Бог, който ги води в погибел. Показана на площада в столицата на нашата страна пред целия свят присъствието на цялото държавно и църковно ръководство на папата, ръководителя на най-голямото вероизповедание в света и на представителите на Евангелския алианс, обединение на всички протестанти от вашата страна и мълчаливо приятелство, това показва вашия бунт срещу мен, Създатели и Всемогъщия Владетел на Вселената. Вашия Бог, вашия Господ и Спасител. Никой от участниците не се съпротиви и не каза, че това е лъжа. Нито тогава, нито по-късно, с изключение на моите верни посланици, на които казах да викат и да призоват църквата и народа ви да се отрече от тази мерка и да потвърди, че аз съм вашия Бог. Само така може да се върнете при мен, защото след като ме оставите, отвърнихте и опозорихте пред мене целия свят, аз ви оставих според това, което съм казал слово. Който ме остави, аз ще го оставя. Затова аз предупредих чрез моите посланица, бягайте и сред Вавилон. Вавилон е израз на бунта на хората против мен още от времето на Вавилонската кула, така и сега. С това събиране на представители на различни религии и създаването на църквата на мира и любовта, без няза на мира и без този, който е любов, е любов от папата, всъщност е одебяването пред света на църквата, блудница, църквата на Антихриста. Сестро, веднага го изгори. Веднага го изгорете това. Пиши го долу от 200 цел. Това е сатанинска работа. Направо го изгорете. Сега, понеже ме предизвиквате, но унищожете го веднага, защото сте под проклятие. Как може да наричате един християнин антихрист? Вие знаете ли кой е антихрист? Няма да приеме никаква светиня, никакъв Бог. Ма как папата ще антихрист, кои глупости вашите хора са писали? Големи светци са. Големи светци. Как може, вика Христо Количев, да ходи да целува ръка на папата? А как може папата да целува краката на тия там негрите, краката и мъжите? Голема работа станала, че пастир Количев целунал ръката на папата и сега бунт. Той е антихрист. Кой ви каза, че е антихрист? Това е лъжа. Това е лъжа. И слушайте ми сега да ви кажа две думи. Просто ме предизвиквате, за да мога да го кажа. Кажи ги на твоите приятели, че са под проклятие. Проповядват омраза. Ето го говорят за теб. Проповядват, това не е Бог. Това Бог не може да го каже. Патриарх Кирил бил спасил евреите. Знаеш ли кой е патриарх Кирил? И знаете ли къде е патриарх Кирил? Всеки ден дават по християнска телевизия, нали? И по тая от Пловдив, как се казва, православната, погребението, какво величие, какво чудо на патриарх Кирил. Аз ви говоря, Господ ме дигна на 7 април, 71 година. Излизам вънка на двора. И едно огнено кълбо минава над главата ми. Огнено кълбо прави е така. И замина там, където е сега стадион на Герена. Но тогава нямаше там стадион. Замина на там. И гласа казва, лягай да спиш. Лягам да спа. Видението продължава.
в сън, че отивам там, дето е стадиона. И това огнено кълбо пристига и каса на земята. И се отваря земята с пламъци. И вътре в това огнено кълбо 3-4 дяволи и един човек облечен в одежди на православен архиерей. Отвори си земята, крясът си от ада и влезна в огъна и замина. Сутринта радиото съобщава. Тази нощ в 3 часа блаженно почина негово свещенство патриарх Кирил. Това съм видял, това ви казвам. Не ги слушайте тия сега по телевизиите, само го величаят до небесата и знаете ли кой иска да направят? Да го канонизират за свете, а той горки е долу във ада. Защо е във ада? Ще ви кажа защо. Защото ми направи впечатление на времето на мене, на първа страница, на рождената дата на другаря Ленин, църковен вестник излиза с статия за величаването на Ленин. Ленин бил най-великият пророк за всички времена на планетата. Вие съгласни ли? Не. Еми това отдолу се подписва патриарх Кирил. Най-великият пророк отива в Хелзинки и там проповядва на говори на един конгрес за мир. След Октомврийската революция 1917 година в Русия се отприщи вярата в Бога. Отприщи се 17-та година. Унищожени са 62 000 православни храмове. Разрушени са. Един полковник от КГБ казва, не можехме да съберем, не можем да тия камбаните, нали, пещите не могат да ги да смогнат да ги претопяват. И много ви моля, наменете, напишете си Русия, която ние загубихме. В интернет напишете си Русия, която ние загубихме. Това е филм, създаден в Русия. И вижте какво е представлявала Русия. Русия произвеждала самолети, Русия произвеждала локомотиви, индустрията е вървела напред. И всичко това се направи, за да се срине Русия. Да се срине. И това е отвънка. И това е, го правят масоните. А знаете ли колко са били революционерите и колко са руснаци, а колко са японци? Че голяма част от революционерите са били японци, платени японци, които са унищожили, имало Тамбов, един град, който са обявили някаква... Той град е решил да се защищава и те пращат японци и тия японци са изслали целия град. Това знаете ли? Не. Не сте го знали. Нема и да го чуете и да го знаете. Затова, кажат ли ви, че папата е антихрист, тия хора са лъжци? Кажат ли ви, че патриарх Едик, че или някой там пастир е антихрист, лъжци? Антихрист няма да признае никакво божество. Няма да признае никаква светиня. Това е истината. Четете Даниил там и вижте. Човек, който казва, вярвам в Бога, покланя се на Бога, Исус е моя спасител, то не може да бъде антихрист, бе хора. То не може да бъде антихрист. И тия, които го говорят, адвентистите главно, не си дават сметка къде пътуват. Те не си дават сметка за къде пътуват. Но това е съм видял за патриарх Кирил, това ви казвам. Отиде, потъна в земята. И сега по телевизията. Колко е велик, колко е велик. И нали, аз съм учета, бех си купил на времето него и той има 7 тома. 7 тома. Път Господен. И вътре обяснява как човек се отклонява. Много хубави неща. Ама самият той как се е отклонил? От времето на революцията, вярата в Русия се отприщи ви. И къде се отприщи? Ма той от Сталиновото постановление става патриарх, иначе щеше да е екзар. Отприщи се. И сега той спасил евреите. Той е легнал пред
влака. Легнал ли е пред влака? Щел да легне. И ако цара беше разписал, и тук имаше германци, и ще го хванат за бразата и ще го изсвърлят от това и влака си мисля. Кой спаси евреите? Бог. Бог! Тук се прави. Бог спаси евреите. Защото видя, че народа българския уважава евреите. Не ги мрази. Както сега се надигнат в Германия, чук такъв ксенофобия. Омраза против евреите. И за Европа се надига омраза против евреите. Омраза против всички. И затова ние трябва да говорим истина. Не може да идеализираме евреите. Това е идол. Божия народ, нали, извинавай, ради. Божия народ и юдейски, родски е Божия народ. И то от Божия народ. Да, добре, добре. Може да сложим от всички пути, не може да минате, че са... Че ми за това става? За това става, не може. Трябва да говорим истината, истината ще ви направи свободно. Това е истината. Бог говори и казва, благодарение на Негово светейщество, който е в ада долу, нали, благодарение на Него, евреите са спасени. Какво са спасени? Кой е направил това? Какво беше направил? Ако цар Борис беше подписал, също той е с цар Борис. Не го величайте. Аз съм го величавал, цар Борис съм разказал, защото това са действителни случаи. Дали и на вас го казвам. Баща ми като войник минава царанския воир и спира една кола. И той гледа и вижда цара и брат му. И отзад цариците там. И той козерува. И цара му пита, войниш ли, къде пътуваш? И за София, ваше лично, качвам се. Вика, аз се качих там и съм се свил, вика, да не ми от друсането да се допра до някаква царица там. И слизаме, вика, в Саранци, всички слизаме, влизаме в ресторанта и Кирил е бил по-такъв брат му, такъв бохем, нали? Войниче, какво ще пиш? Едно вино, ваше лично. Дайте на войника едно вино. И аз му викам, ваше величество, може ли аз да почерпа царя? Аааа, не може, вика цяла България, че за един войник черпя от царя. Царя толкова и няма да си купи, еми войника да го черпя. И го закарват пред вратата на поделение. И той слиза и он я гледа там. Иван Цветанов говори царя. И после са писали в моята характеристика, че баща ми е бил... Царско цер. Еса, мисли, че баща ми е адъптант на цар. Това е моя история. И аз ги разказвам тия неща, дядо ми. Пак натам на Байра. Спрела една кола и той почва да псува човека. Сега биволите ще трябва като спрът, после не може да поймат. Абе тия софиянци, и като отида видял, че е цар. И като го видял, казал, на ваше височество, целил си капата, губата и казал, ние селяните сме глуп, не глупе ми казал, ние селяните вика сме щури, не ни обръща и внимание. И той казал, господине, господине, машина е бе, спре тук и не сте да тръгнеш. Извинявай, царата извинява на дедо ми, че машината е спрал. И е било така, той си е ходил из народ. Да. И аз ги разказвам тия работа. И изведнъж през нощта, сънувам. Ще съм на някакво тържество и на това тържество са го издигнали цар Борис. Са го издигнали. И чувам глас от небето. Да не би цар Борис да е твоя небесен баща. Та го величаеш. Виждам го, военни дрехи, но без пагуда. Без пагуда. Да не би той да е твой небесен баща, да го величаеш. Аз ги разказвам тия работи, защото сега виждам, нали, бил е машинист, кара влак сега. От ден гледах Бойко Борисов, той се качил и той кара влак. Още един кандидат. Да, извинявайте. Сестро, извинявай.
Нема да приемем и тия... Чакай, много знае на твоите. И чакай той, па може да каже нещо положително. Ами сега? Това казва, че... Може ли да знаем кои са тия... Че Бог не е човек, за да лъже. А? Човек може да лъже, нали така? Чакай. Словото казва, че Бог не е човек, за да лъже. Ама кои са тия пророци да ги видиме, дето говорят, че там Бог му е казал. А ти вярваш, че това са думи на Бога, така ли? Не, не, аз не вярвам нищо, аз не знам. Не, не, не вярваш. Прощай само. Само за едно въпросче. Този документ имаше отдолу никакъв подпис. Да, този документ... Кажи сега, кажи честно сега, откровено. От Адвентната църква ли е това нещо? Не, от Евангелска църква, Евангелски... Коя е? Коя е тая Евангелска църква? Брат Лилян от Ботев, брат. От къде? А ти защо го разнасяш? Бот, брат... Защото той ме помоли... Брат Иван. Брат Иван и Лилиан? Лилиан. Но да си го прочете... Брат Лилиан от Ботев, брат. Аз чух Лилиан. Той го прочете... Брат Илиян. Лилиан. А, брат Лилиан. Сега, ще му кажете много поздрави от едно християнско събрание. Той е съучастник в греха на Адвентната църква, който воюва срещу католическа. Прощава, казват ти истината. Бог не говори така. Когато Бог говори, той казва едно изречение. Не говори балиста. Бог това не го е казал. Абсолютно съм сигурен. Бог казва, ще накажа този народ и край. Той не се занимава повече. Защо? Защото се поклони на папата. Народа не се е поклонил на папата. Но папата дойде. Някой се кланят и на папата. Дойде, за да я изобличи лицемерите в България. Слава на Бога. За това дойде. Слава на Бога. Ама някои лицемери не им харесва. Ама не им харесва на лицемерите. И му кажи на този брат, че това служение се нарича лъже пророчество. И всички лъжи пророци ще се забудат в ада. Слава Богу, аз бех предупреден, ще дойде човек от Ботевград. Ето го. Ето го, човек от Ботевград. Не заставайте срещу никого. Папата е митрополит, епископ на 1 милиард и 200 милиона християни. И от 1 милиард и 200 милиона християни, мислите ли, че всички тия хора ще бъдат в ада, защото не са адвентисти, пример? Няма да бъдат. Има. Ама се от Ботевград. Тази кака си тази. Ма там правят се много близо. Не, за видео да пишеш нещо, много да си пишеш името, бе. Майка Тереза. Добре, бе, имаш откровение, ти е прав. Откровение, брат Христо, от църква. Ще подробност. Не приемаме такива, как се казват... компромати. Компромати. Трябваше да иземем и другите листа. Абе, не трябваше да ги даваме, да. Не, тя казва... Ма нема какво да ги четеме. Да мога да ми кажа за патриарх Кирил. Мен ме боли за това, че един български патриарх отъде в ада. Вие не може да си представите през нощта, като чух сутринта, бе като зашеметен. Викам, Господи, това да не е от дявола си. Български патриарх отива в ада. И тогава ми дава втори сън. Сънувам, че отивам на пазар, женски пазар, Георги. И виждам там един огромен кораб. Кораб на пазар. Да, да, ясно виждам. Църквата е кораб. И влизам в този кораб. Огромен салон. И накрая амвон. Кръст, амвон. И над кръста са толкови букви лозунг. Слава на БКП. Слава на БКП. И аз се огледах, няма никой. Намерих една стълба, качих се там на стълбата и почнах да свалям. Абе, не може в църквата слава на БКП, тук това е църква. Свалям. Лозунга, слизам и се обръщам и гледам на вратата двама мъже стоят. И си мисля, леле, тия са доброволни отряд, сега ще ме арестуват, ще ме закарат милицията и там ще ме спукат от бой. Това ми става през главата.
Обаче те казват, ела тук, аз поне съм гузен, покорявам се веднага от тия пред теб. Да, кажете, заповядайте. Вземи това картон и го закачи на тавола. И аз отивам, веднага слушам, закачам амбон на тавола на стената. Толкова широк картон. Ела сега при нас. Отивам при тях и стоя. Гледай! И аз гледам. И се появи една ръка, като на Балтасарова пир. И тая ръка почва да пише. Всички църкви, вероисповедания и деноминации в България са отпаднали от силата на Божия дух, защото ръководствата им са извършили предателства. И аз се събудих. Потвърждение на това, което видях за... Какво значи? Предателство. Предадени са много хора. Избити са много хора. Много хора. Този... дядо Антонио. Аз ходих на Александър Невски. Вечерно време ми харесваше. Псалтира и така нататък. И той един ден ме извика. И вика, може да отидем там да поговорим на Пекин. Отидахме на Пекините. А той знае защо. Защото после аз разбрах, че под всеки полове има микрофон. И слушат хората, какво си говорят. Да, да, да. И всичко се записва в северния там, северния алтар. Северния алтар е записвачката, както на Петър. Това записвачката под нас. И той ми каза, идват при нас младежи, аз бех младежи. Запалват се, почват да вярват, почват да идват на църква, почват да се причистяват. Бум! Катастрофа и загиват. Идва друг младеж. Почват да вярват, причистяват. Катастрофа и той загива. Трети младеж и той загива. И сега ти си четвърти. Разбираш ли какво ти казва? Предупреждава, да. Разбираш ли какво ти казва? Качиха ме, вика, в един. И сега, това е Асено, вербовчика. Никой не сме притеснявали, никой студени, никой, да, нито да. Дело Антони, живя с той няколко години, ама той, той не може да се ориентира. Какво да се ориентира, да ви стане доносно? Да, качиха ме, вика, в една джипка и цяла нощ ме карат из България. Абе, къде ме карат? Сибир. Подписвай тук декларация, молба, че ще сътрудничам с Държавна сигурност. Няма да подпиша, да ме закарат, ако ще ти издат Сибир. Слизай! Няма да слеза, не съм се качил сам. По собствено желание, няма да следна по собствено желание. Няма по собствено желание да ви разпиша. Цяла нощ ме караха и накрая се оказа, като се провидели, вика, че идваме некъде там от Витоша, некъде са ме карали, некъде по Рила или не знам къде през нощта. И не подписах. Не подписах. И няма да подпиша. И сега го питат Бончо Асенов, главния вербов. А какво ще каже за дядо Антон? А, той вика не се ориентира, той вика, той не беше добре, не беше вред. Той не беше вред, а уния всички са били вред. То последно си беше точно с разсъжденията и разказваше... Ето този дядо Антони, знам за него, ако пишат, че е в небето, съм сигурен. За него, да. Той кога почина? Ами, не мога да ти кажа... След 90-та година. След 90-та, не знам. След промените почина, но вече е много... Той ми е разказвал, били са 11 деца, едно от тия деца, той е станал момак. Живеше над кино Одеон сега, беше Дружба тогава, там да, живеше. Дядо Антони е бил игумен на Бачковския манастир. И там в Бачковския манастир на 28 август е празник на Успение Богородище. И става... Да, по стария стил. По стария. Сега е на 15. Да. И тогава хората са спали вътре в църквата. И в църквата имало едно момче на
7-8 години, който не е виждал. По-голямо било, може би към 10 години. И посред нощ, 12 часа, това момче е извикало. Виждам една много красива жена. И проглежда. И веднага го изхвърлят от там. Е, той ли е виновен? Дядо Антонин ли направи това дете да прогледа? Ама само аз мога да го разбера. Защото когато Сашка в Самоков прогледна, щом прогледна, мен ме изхвърлих от педесална църква, не ме да прогледа. Защо? Защото си казал, че майката на Исус е Богородица. Богородица? Казал съм. Как тя не е Богородица? Как е? Исус Христос Бог ли? Бог. Е майката на... Ето ти ерес. А, не Богородица, а царица. А, Исус цар ли? Цар е. Майката на цара как се казва? Абе, това не е твоя работа. Не има да проблема. Веднага, защо реагирах? И сега ходихме с Димче и ги питам 50-та църква. О, брат Петър, здравей, добре дошъл. Познавате ли ме? Да. А вие помните ли, тук едно момиче имаше Сашка проблем? Е, да, да е, ама нещо. Е, какво? Да, да е, ама нещо. Нищо. Разбирате ли какво става това народ? Ще идват такива специалисти. Ето го. Ще дойде човек от Ботевград. Внимавай. Предупреден съм. Внимавай с човек сил Ботевград. Католик. Какво значи католик, брат? Какво означава католик? Означава всеобщ християнин, съборен християн. Аз съм общ християнин. Много хубаво. Католик значи вселенски. Вселенски е икумен. Вселена е икумен. На гръцки. А на гръцки, да. Икумен смисъл означава вселенско християнство. На този, когато ходихме преди 2 години или във Варна, и му казали... И аз съм казал там на ръководството на Покончев, дали може да ни приеме, да отидеме да се молим там. Има хора, които ни гледат и искат да ги посетим и да се молим. И ръководството се събрало и казали, но то Петър Велев е консерватор, той е, какво беше консерватор? И няколко такива епитети. Ей, той ми казва, добре, бе, дойдат в събота тук, ще се събереме, който иска да дойде. И много хора идваха и ние се молихме, но... После ми каза, ти си такъв, ти си накъв, ти си... Ама викам, добре, бе, говорете, което си искате. Аз съм това, което Исус казва. Какво казва Исус? Когато отидете и възкресите мъртви и царите болни, казвайте, аз съм велик бахтер, така ли? Аз съм един негоден, негоден слуга на Господ. Това съм аз, бе, хора. Негоден слуга на Господ. И той ме паща и вика, иди направи това. Иди там и се помоли за еди кой си. Иди в Димитровград, че една жена умира. Кажи на тази жена да оздравя. И тя оздравя, оздравя. И тя оздравя. Аз не и се ли? Негоден слуга на Господ. Затова не се очудвайте, че ще дойдат такива. Но щом като идват такива атаки, значи сме в правия път. Да знаете. Да. Ако идват, за да ни похвалят и аз. Братя, ние сме впечатлени от вас. Ръкопляскаме ви. Отивам в НДК-то, Божия църква. Братя и сестри, в църквата влиза брат Петър Велев, да го акламираме. И те почнаха да ръкопляскат и аз казвам, Петре, нещо не си въпред. Щом ти ръкопляскат? Щом ти ръкопляскат, не си нещо, си не отклонил си се. Ще се молиме сега. Малко сме притеснени, смутени се. На всеко събрание започва да има смущение. Това означава, че лукавия е настъпен некъде и той иска да ни обърка, да ни смути, но Господ ще го запрети. Амин. Ако ви приемат, приемат.
слава на Бога, нали, Ботевград няма да ви приема. Сега след тази история. Обаче, ето вчера в Дупница ни приемат. Радва се, като не видят, брате, добре дошли, слава на Бога. Почваме да пееме. Помазание, сила, почваме да се моли. Помазание, сила, ето го. Пастер вика, сгърчил се, не може да ходи, боли го, дискова, керни или кори, помолихме се на молитва. Обажда се сега. Спай спокойно, нема болки, нема нищо. Слава на Бога! Къде те приемат, Господ действа. Където не те приемат, чао! Някой друг действа, да. Някой друг действа. Нема ми нищо. Ще се молим и за едно, една майка, която е шестия месец времена. Аз ви казах за Галина, която беше много притеснена, тя дойде на болина ливада, беше бременна, плачеше. Лекарът ти казали, че детето има аномалия, трябва да се махне това дете. Обаче ме казал, няма да се махне. Детето ще се роди. Да има каквото ще са аномалии, ние си го гледаме това дете. От толкова време чакаме това дете. Нема да се маха. Детето се роди живо и здраво. Сега тя дойде и плаче и се смее. И се радва и плаче, жената от радва. И след това, сега пък някакви инжекции, маса хора, маса деца пострадват от тия инжекции. Ваксини. От някакви ваксини. Не мога да кажа, не е моя работа. Не е моя работа, но съм чувал на времето, че е имало такова нещо в Русия. И маса деца са били умишлени. Евтаназирани. Са били, как се казва, евтаназирани. Евтаназирани. Чал съм го рекал. И Сталин е заповедал тия доктори да ги проследат. И ги е изловил всичките и ги е предил в Сибир. И тогава цел свят са се надигнали в защита на тия лекари. А народа не знае, лекарите, как може лекари? Еме лекари-убийци. И даже съм чел, нали, за Айнщайн също се е възпротивил и казал да се пуснат лекарите, да се пуснат за какви сте лекари. И сте лекари. Един лекар в Америка, не помня кой щат беше, кой град, започва да чисти града от наркомани, пияници, престъпници и града става много чист. Много чистив и много добър. И много добър. Чисти града от отайката. Евтаназия. Ама той я решава тази. И един негов колега го подозира. Не може това да... Каква е тази история тук? И почва да го следи и го хваща, че той троби хора. И му предлага да излезат на екскурзия. Отиват на екскурзия и нещо му прилушава на доктора. Той вика, не се притеснавай. Е там в чантата вика, имам една инжекция, да ми удариш една инжекция. Но той като отваря чантата, вижда, че има и други инжекции. Едни и други инжекции. И решил да му бие от другите инжекции. Като му дадам другата инжекция, он е пошал да умира. И казал, ма какво направите? Ма намерих там една инжекция в чанта. Ма не бе, тая, това е отрова. Веднага против отрова, отива и в града си има и против. О, нема да отида. Ти си бил, ти си убит, ти не си никакъв лекар. Само ще те чакам тука и ще разказвам цялата история на целия свят, на целите щати. И това е разгласено. И от тогава започват в Лион, не в Лион, а в друг Лиеж. Във Франция е подобен случай. Един доктор решава, че децата, които имат проблеми, по една инжекция и да си заминават. Да си заминават, защото тия деца. От твоя работа ли? Той се мисли за Господа. И тогава се подига в целия свят, се подига въпроса за евтаназия. И нашето народно събрание също говориха. И станаха, нема какво да криеме. БСП стана и гласуваха за евтаназия. Знаете какво значи за евтаназия? Да избират. Да вират го, някой не им харесва и хайде.
Ми той каза да ме... Искам да си замина. Искам да си замина. За ептаназия. И са по целия свят се надигна. И решението на ООО, не мисля, че е некое решение, никой няма право да съкръщава живота на човека. Как, по какъвто и да е прежде. Никой няма право да съкръщава човешки живот. Това е последното. Защото не го дава. Никой не дава живот. Никой не дава живот, за да може той да решава да съкръщава живота. За да го взим. Но, възможно и сега аз се съмнявам за Димитър, за Митра, че ги оправи. Стана. Заминаха си, защото това беше големо чудо за Митър. Тумор в главата, сърцейки по тялото. Бог ги цари за една нощ. Ние ще я покажем във Варна на околозите, но преди да я покажем и да направим една химиотерапия. Направих на химиотерапия, тя умре на химиотерапия. Това е историята. Майка ни. Това не е майка, дъщеря и работи в Министерството на просветата, мъжът работи в Военно министерство. Така, че ще се молиме и затова ви моля за тази женица, която е в шестия месец, да опази Господ плода й. Амин. Да опази плода й. Ще се молим и за един човек, който е се обадил от Симеон. От, дали Симеон беше? Симеон от Лондон, да. А? Лондон. Симеон от Лондон. Той ни гледа човека, той е от Лондон. И заминал да си изкарва прехраната. И няма общество, няма църква, където да се... И ни гледа над. И да го приемем като наш брат, все едно, че след на нашата църква. Ние да се молим за Симеон там, далече, в Лондон, Господ да го пази и да помага. Казах и в събота, там в Лондон има още една наша сестра, Хавина, тя и два нашите събрания. Тя се помоли да се помоли, помоли да се помолиме за работа и тя беше поставила така условието. Господи, искам ти да пратиш работодател, с който да може да се разбирам. И вика, след тая молитва, която вие се молихте на Боли на Ливада, дойде работодател му дома и каза, искаш ли това и това да работиш, ела след 2-3 дни там на интервю, отидах на интервюто и казвам, много се харесах. И аз ги харесах и те ме харесах. И започнах работа. Благодаря на Бога за молитвите ви. И другите, които са в Англия, са брат Петко и неговия дом на Васко, брат му, сестра му. Нали, некои ставаше дума за кръщаването ни, скоро вчера говорихме, нали редно ли е без знанието на родителите. За Петко сестра му е била болна от неизлечима болка. И лекарите се казва, никой не може да й помогне. И тя е повярвала, майката, че ако я кръсти, Бог ще изцери детето. И каза на мъжа си, мъжа е бил полковник от трудовите му си. И той е казал, кръщене, главни ще ходим, веднага ще ме оболна. И така, добре, добре, няма да я кръщаваме. И взима детето си, в Света Петка, тайно го кръщава. И след промените вечер, тя е кръстена, ама тя се оправя. Тя се оправя. Тови Карахове, знаете, нали? Неговия Симеон. Темещи, професор Темещи, каза, ще живее девет. Обаче Добринка сърва сън. Кръстете детето. Той е на 5 дни. Кръстете детето. И той отива, той ми каза, дайте ми детето. Ма то ще умре, вие там не имате системи, не имате, то ще умре. Ами, вие казвате, че то ще умре след 9 дни. Дали ще умре у дома или при вас, тук какво значение? Дайте ми детето. Взима детето и отива в някаква църква на Петър Верон. Аз не знам, трябва да я видим къде е тази църква. На Петър Верон. Искам да кръста детето. Кръщават му детето
Детето е сега мъж. Православна ли? Симеон. А? Православна църква ли? Православна църква. Да. А той ми е пастир на Божия църква в Елимпели. А той си кръстидете. Той не проповяда кръщавайте децата, ама си кръсти някой. И детето му се оправи. Детето му е живо и здраво. Ей така. Ние проповядваме. Кръщавайте децата си, кръщавайте, венчавайте се, защото всичко това има голямо помазание и благословение. Една дрешка мога ли да дам? Една дрешка за болно. За? За болно дете. Дрешка за дете. Дайте. Давай, давай. За кой пиши? Моли ли, ця Кристина. Моли ли, дека тя е далеч в момента здрав. Какво представлява това модул? Вирус, който бъде в кръвта. В кръвта. Да. Добре, друг има ли? Да. Сестра Иванка, брат Ради, а сестра Мария. Да, искам да предложа. Аз тук имам, написах бележката, мисля, че няма да успея да дори да го кажа. Да се помолим за сестра Васка. Кажа стана с две думи за нея. Сега е в... Остров Тасос. Тасос. Бог да я благослови. В делото, което е започнало, благодаря. Добре. Тя наистина се занимава там, когото делче образува църкви, като се намери някъде пастир, тя отстъпва и продължава при другите села ходи. Апостол. Да. И да се помолим така Бог да я укрепи, че има нужда. Гледаш слаба женица, ама каква е енергия, какво нещо за работа в Господа. И така. И за моите близки, за моите роднини искам да се помолим. Близките ми, роднините ми, децата ми, всичките. За всички се молим, за нашите родини, близки и далеки. Добре. Други има ли някой? Предложи. За Бойка. За Жасмина, бебе. Рад Мирослав, за утрешната операция. А, непременно. Утре Мирослав влиза в болница, може би да му правят биопсия. Господ да е с него. Предава се. Да. За съжаление, ли, откровението е да не се съгласава, но той не може да каже ми. И той малко ми се разсърди. Нощеска, вика. Ама не, аз не ти насилвам, а викам, не мога Миро аз да кажа. Иди или не отивай. Решението е твое. Аз мога само да се моля за теб. Красимир също. Да отида ли утре на химиотерапия? Ма не мога аз да кажа, ей хора, не бе, аз не съм доктор, не разбирам от химиотерапия, не разбирам нищо. Аз се моля за тебе, ама решението е твое, ти решаваш. И за това да се молим и за този човек, той утре влиза на химиотерапия. Господ да го защити, да го опази, да му проработат бъбреците, да му възкреси Господ бъбреците, да се чудат доктор. Ще се молим за теб и за брат Мирослав, и за Стефан, за изчетение. Аз 10 години се мъчи. Той къде е? В Германия, мисля, че в Хановер беше. За Стефан за освобождение и царение. Не е добре момчето, просто да го помил. Слава да бъде името ти, Господи, благодарим и ти. Слава Тебе, Господи. Че ни забираш в Твоето име, благодарим и Ти, Господи. Благодарим и Ти, че ни приемаш, че ни милваш, че ни прощаваш греховете, че ни очистваш сърцата ни и умовете ни чрез вяра. Благодарим и Ти, Господи, и за това решение на Апостолския събор, за да не бъдем по страх, но да вярваме, че Ти очистваш душите ни, спасяваш душите ни, очистваш сърцата ни чрез вяра и затова те молим да запечатиш в сърцата ни души святи и тия 3-4 неща да се пазим от идолопоклонство, от блудство, от удавнина, от кръв и да не правим на другите това, което не желаем на нас да правят другите. Да, помогни ни да спазваме това решение на този апостолски събор, за да ни бъде добре. Слава да бъде името ти. Молим ти сега, мини от глава на глава, от сърце на сърце,
и изми сърцата ни чрез вяра и изцери телата ни чрез силата на Божия Дух в името на Исус, чрез раните на Господ Исус да бъдат изцерени и телата ни, и душите ни, и духовете ни да бъдат освободени от всяко демонично влияние. Слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, Господи. Молиме Те и за тези хора от Ботевград, да ги свестиш, да ги упомниш, да им покажеш кой им говори. Защото те проповядват омразно християнство. Желаят да ни научат да мразиме католиците, да мразиме и папата. Ние се отказваме от такова учение. Защото Твоето учение казва обичайте и враговете си. Да. И затова те молиме, помогни ни да бъдем от обичащите християни, обичащите грешниците, обичащите неверващите, обичащите човеците. Слава да бъде името Ти, благодариме Ти. Алилуя, слава да бъде името. Господи, благодариме Ти, тук си между нас. Може би това беше едно изпитание за нас. Благодарим Ти, че ни помогна да не се хванем на въдицата им. Слава да бъде ни, предупреждавай ни друг път. Моля Те, доведи ги тия хора до спасително покаяние. Молим Те за тая баска, която е на остров. Кой остров беше там? Тасос. Моля Те, Тасос. Бъди с нея, помагай и ръководи я. Също те молиме, Господи, за църквите в Кипър, в цяла Гърция, в Турция църквите. Молиме те за църквите в Русия, в Украина. Господи, за нас и украинците са наши братя, и руснаците, и белоруси, и всички са наши братя и сестри. И ние те молиме, Господи, не допускай Сатана да ни настройва едни срещу други, защото Ти си умрял и за турци, и за руснаци, и за американци, и за китайци. И ние те молим и за всички християни по целия свят. Помогни ни да се молим едни за други и да се обичаме, както Ти искаш, да обичаме братята и сестрите по целия свят. Слава да бъде името Ти. Молим Те, Господи, да благословиш нашите брати и сестри в Брезник, нашите брати и сестри в Дупница, в Кюстендил, в Варна. Господи, ние те молим и за Мариан. Съжаляваме, че той се хвана за тази книга на Тънов, а се надигна от количката и щеше да стане. Една книга го спъна дявола с тази книга. Моля Те да му простиш и да захвърли тази книга и да бъде развързан и освободен. Сега те молиме за сестра Иванка, Господи, вдигни от количката. За човечеството е невъзможно, за Тебе всичко е възможно. Благослови брат Ради, Господи, бъди с него. Помагай му в това трудно житейско време, което Ти си допуснал в живота му да се грижи за майка си. Господи, ние вярваме, че Ти богато ще го възнаградиш. Благослови брат му, докарай го до спасително покаяние. Молиме Те, Господи, за Симеон, молиме Те за Хавина, благодариме Ти, че си я изпратил най-добрите работодатели. Благослови баща и майка й, насочи ги, говори им на съм, в нощно видение, те се колебаят да се върнат ли в България, да останат ли в Англия. Нека бъде Твоята воля, това, което е добро за тях, това да стане. Амин. Също те молим и за баба и за дядо й. Господи, да намерят пълно покаяние и спасение на душите си. Милост за брат Петко, също в Англия. Господи, Той се раздели своя брат, близнак. Господи, моля Те да ги отърсиш там. Заразили се с някаква лъжа и те, че си възкръснал в събота. Моля Те да им говориш на сън в нощно видение, да ги освободиш от тая измама. И толкова ли е важно сега да се отделят от всички християни и да празнуват съботата, че си възкръснал в събота. Ние те молим да им говориш директно, да им откриеш истината, за да не погинат душите ни.
А ти с нас и ръководили, и сега те молиме, или от глава на глава, молиме те, Господи. И за брат Стефан, Господи, ако не е изпърлил Дан Брал и шестото клеймо, аз съм уверен, че ти няма да го помилваш, защото няма да отстъпиш да има мерзости в домовете ни от рода на Дан Брал. И това те оскърбява и затова те моля, дай му сили да очисти дома си и дай ни сили и ние да очистим домовете си от всичко, което е мерзо си гнусно пред Твоето лице и оскърбява лицето Ти, Господи. Молим Те за Симеон, за това сираче, молим Те за Стамен, благослови Господи тия хора. Бъди милостив към всеки един от нас и нека Твоята сила да мине от Тебето на главата ни, до пръстите, на ръцете и краката ни и да изгори всяко враже присъствие. Ето тук има една дрешка и аз издигам тази дрешка. Господи, има някакъв вирус в кръвта на тази сестра Кристина. Този вирус да бъде унищожен чрез огъня, силата и действието на Святия Божий Дух в името на Исус. Молиме Те, Отче Святи и Праведен, и издигаме тази дреха. И нека тази дреха да бъде осветена чрез молитвата. Господи, да бъде осветена и когато бъде поставена върху тялото на Кристина, кръвта й да бъде очистена и освободена и тя да бъде съвършено здрава и да прослави името Ти. Милост за сестра Розалия и за нейния за Кристина за пълно изцеление. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, слава Тебе. Милост, Господи, за домовете ни, за роднините ни, за родовете ни, всички наши роднини, привличай ги към себе си, прибавяй ги към спасяване. И сега те молим, Господи, за децата на България. Не знаем и тия деца, които пътуват това откровение, този сън, за къде пътуват, Господи. Но ние те молим децата на България да пътуват към небето. Никой от тия деца да не попадне в ада. Моля те, вразумявай децата. Амин. И родителите да кръщават децата си. Молим те за това дете Александър, което са му установили диагноза аутизъм, внуче на брат Янко. Господи, виж сълзите на брат Янко. Виж сълзите и чуй молитвата на църквата и това детенце го изцерило от аутизъма. А баща му и майка му ги вразуми да се венчаят. Слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, славиме Ти и те величаваме. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме. С молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярно в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго, и Дева Мария,
и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, живоворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, Селенска и Апостолска църква, изповядвам едно кръщение за прощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За жена на някакъв остров. Нека жена на някакъв остров. Жената на острова. На острова. Не, не е на работа да основа църкви. На... Да, да, да. Гръцки остров. Гръцки, български, това е положение. Сестра Иванка. Благодаря. Да, за град ради майка му. Сестра Калина. Значи трябва, брат Христо, повече да се молиш за сестра Иванка. Ето той ти дава благодание, значи повече трябва да се молим за нея. Давай. Слушай, ще посъдя да спомнявам. Сестра Калина в Англия ли беше? Калина. Като че ли втори път? Не, като че ли ме. Калина в Англия. Не Калина, Хавина. А, Хавина, верно, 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 че е Хавина. А защо го чувам? Не, малко. Да ми спушам шитъка. Значи, мисля, че за втори път го чувам да бъде послушен. Ами сигурно е послушен. И когато... Ние се молихме един път. За нея за работа. Тя назначиха чудостта в Министерския съвет на Англия. Как там би се добери, като отида там. Обаче работата ми е такава, че нищо не върших. Аз съм разни писма на там, на там. Аз искам да си работя по професията. И молете се за мен. И Бог да ми прати друг работодател. И работодател дойде дома. И Елана, първо отиваме. Толкова го харесах, хората толкова ги харесах от тази фирма и тебе харесах. И сега работа там. Благодаря на Бога. На Бога благодаря и на вас, че вие се молите и Господ ви чува. Ето тия дето търсят работа. Уповавай на Бога. Ама не, аз искам един коси. Това може да не е за теб. Кажи това, което е твоята воля. Аз на времето, аз ще отглеждам гъби. И гледам гъби на цел и върва по полето и гледам гъби там от друга страна житво и чувам от небето глас. Търса те да благословя, а ти си тръгнал да се зарваш гъби. Не е Божията воля, аз да се занимавам да отглеждам гъби. Има и друго. Когато каза за нас, нали, започва, изгори всички неща по нас, дойде благодата. И за това детенце, за дрехата му тук, Кристина ли се казва? Кристина. Не, пише? КК. КК. Кристина, нали? Кристина. А както съм застанал така, виждам една икона, викам Господи, кой е това и се оказа, че това е иконата на Господ Исус, който така пред мен застана. Да гледат на Исус, само на Исус. Оттам идва и царели. Динка, отиде ли си? Аз може би обиди тази работа, но това трябва да говорим истина. Или Боже, намерихме две турби с атеистична литература и тя, добре, добре, стигаме на вратата ви. Не, оставете ги. Ами не ли се, оставете ги.
Оставихме ги и се не уме. Тя пика, че е казала, че ние си мисли, а това са мерзости пред Бог. Ама с тия повел такива са на снахави. А не ва на снахати и свържи. Вътре пише хули против Исус. И ето, вчера също, това малко се за закон и малко се за. В случая, на кого иска да угоди? На Бога или на снаха си? Е, така, така стоят нещата. Крайна смеха. На снаха. За изцеление на телата и душите ни, виждам един мъж, който държи маркуч, от който тече чиста вода и мие друг мъж. Молитва за християните във всички по цял свят. Молете се един за друг. Едни за други. За сестра Иванка. Виждам една котка с тигровидна окраска. Каква? Тигровидна окраска. Има такива. Като ришко, младиш. Да, също. Ами това е дух. Духче. Ами дух. Ами, абе, интересно, аз се върху на цяло. Един лъб. Лъб на моята площадка, там на този. И чувам глас. Това е, този дух е цар на котките. А, е, така. Те са котки. Котки са, да. Новите тигри, всичко е котки. Да. А той е лъб. Значи в тия котки явно има и духове. Нали, някакъв дух. Кажи, брат. Ами аз, доколкото разбирам, доколкото съм разбрал, до сега. Целта на християнина е да знае. Бог да му откри да знае. Нали? Да. Понеже знанието е сила. Обаче след време има един такъв момент, когато разбере, стига до извода да избере да знае, да избере да осъди ли или да помилва. И котките, според мен, са символ на, знаеш, Египет, фараоните ги могат да почитат. Това е още древността. Това е знание. Обаче това знание не довежда до живот, а до смърт, понеже осъждаш, когато осъждаш има смъртта. И аз така го дълго. Въпросът е за тази копка. Какво да я правим тази копка? Тая копка е майка ми се осъжда. Се осъжда, бе. Се ми осъжда, се ни доволна. Ами аз го гала, виж ли той да. Пам тук за хапа без ръката. Да. Аз те галаме, какво те? Аз обаче ще ви опровергая, ето днеска се прибирам и моята котка така скача върху мене, че просто и непрекъснато иска да се гали, ама така се гали, ама така се натиска се буквално да се гали. Такава милост, такива чувства, такова нещо, аз просто много пъти го правя обаче. До сега не ме е нападал, каял, до кръв. А за Ради, който се грижи за майка си, ще бъде изобилно благословен. Така, за Стефан, който държи Даун Браун, виждам една катюша, която е готова да стреля. Вика, ние трябва да ги четем, за да ги опровергаваме. Не се заблуждай. Тия, по-добре да не се. Които са подигравател за Бога, да ти ги четеш, отхвърляш ли? Но идва момент, когато ти задребал и тяло ще ти ги пробвам, че ти ги докара в ума и ти има... Аз не го искам това. Христос ще учи. Ще учите. Ще учите. На един мой роднина му подаря така книга за Хитлер. И му викам, за какво ти е? Майкан. Какво ще научиш? Моята борба. Не, не, не е моята борба. Това е биография. А, и това
това се превежда и се продава на пазар. И слава Богу, тая книга изчезна някакъв. Това си търси пазара, ние сме това веща. Пазарна економика. Пазарна економика и щом се търси, трупа пари, независимо, че тръват душите на това. Така, да кретина, която има вирус, върху дрешката се отпечата кръст и ми се дава, че си носи кръст. Тъди кретина, тъди дрешка. Че си носи кръст. Христовия кръст, но си го носи кръст. За децата на България виждам, че лети един бял гълъб. Молитвите явно са чути. Благодаря на Бога за всичко, което прави. Радвам се, че сме заедно и бъдете благословени изобилно. Има ли друг? Да се помолим и за брат Йордан и семейството ние. И за други, които са утеснени. За брат Николай и семейството. И неговите деца. Господи, слава да бъде името Ти. И вярваме, че този, който дойде в Божия храм, а ние вярваме, че това е Божия храм, и застане със страхопочитание пред Тебе, той няма да си отиде такъв, като е влезнал. Амин. Ти ще ни помилваш, ще ни благословиш и затова Те молим и сега за брат Йордан. Укрепи силите му, укрепи краката му, укрепи езика му. Благослови дъщерите му, съпругата му, благослови ги, помилвай ги, укрепи ги, Господи. Молим Те за брат Николай, за сестрата Менушка, за двете им дъщери, Господи, за Емилия и Кристина. Развържи ги, освободи ги от тия фалшиви духове, да нямат достъп до техния дух, до душата и телата им. Моля Те, развържи ги, освободи ги. Да се прослави името Ти в тия деца. Господи, отново Те молим за децата на България. Пази децата на България. Отвори врати, Господи, за благословение и благовестие на родителите, за да приемат благословението от Господа за децата си и за внуците си. И да бъде прекъснато проклятието на атеизма в България. Освободи България от това демон на атеизъм и Амин. На Божие. Да, слава да бъде Нивито Ти. Молим Те, Господи, да се е в Твоите дела в България. Амин. Пази България от катастрофални земетресения, наводнения, пожари. Господи, пази България от всяко зло. Амин. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата му на това място, с църквата му в град София, в България и в целия свят, от сега и до века. Амин. Амин. За брат Йордан един часовник тиктака и се чува към банката му. Те, нали, към банка има на кръгли часове. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова